Здравейте, приятели! Отдавна не съм се свързвал с вас по този начин, както и преди съм го правил. Така, днес ще си поговорим за проблемите на българското общество. Защо бягат българите от България? Това е един много сериозен проблем, който следва да бъде решен, за да се спре това безумие на напускащи млади хора от страната ни. Лично аз, моите съученици, с които съм учил в английската гимназия, в Свободна университета, повечето от тях не живеят в България, защото те завършиха, те са тесни специалисти и в България развитие за нормални и интелигентни хора няма. Затова всички бягат извън държавата и се надяват един ден да имат възможността да се завърнат в тази държава и да работят с изградените си знания и опит за развитието на тази многострадална държава с този отруден народ, който продължава да бъде мачкан вече след 45 години терор и 28 години вече грабеж, 29-та. 29 години грабеж. Затова българите, тези, които учат и с скръп срещам мои познати студенти, защото знам, че както ги срещам днес, след няколко години тези хора няма да бъдат вече в България и ще работят в чужди държави за развитието на чужди икономики, за повишаването на държави в чужди държави, за повишаването на техния вътрешен продукт, брутен вътрешен продукт, а не за развитието на държавата. Сега, първо ще взема отношение по казуса с Баневи. Разбира се, многократно съм казвал, че тези такива хора, които са отговорни за ограбването на българския народ, следва да бъдат съдени, техното имущество конфискувано в полза на държавата, а същите изпратени за дълго време в затвора, където законът красноречиво е определил, че трябва да бъдат. Само че е малко нелогично или може би малко съмнително, дори доста съмнително поне за мен, защо след толкова години те решават най-накрая да повдигат обвинения срещу въпросния човек. С моето обяснение е едно единствено, че това е поредния рекет и тези, които са избрали неправилно са избрали на кой да спонсорират, чия предизборна кампания, ще бъдат притискани по начини, че които терористичния и тоталитарен режим на господин Бойко Борисов познава, докато не клекнат и не започнат, както се казва, да кихат за предизборната кампания на най-големия престъпник в България през последните вече колко години, до 2001 година. Той е главен секретар на МВР, след това кмет на София, множество злоупотреби, нито една от тях не е разследвана. Няма и как да бъде, тъй като имаме изцяло пълно срастване на държавна власт, на подкрепящия медии, на хора, които са репресирани, защото знаете какво стана, когато ние излизахме на протести. Полицията, която днес възрупта срещу 100 лева коледни надбавки, като са им били обещани някакви 360 лева, еми, ние не можем да ни е тежко или мъчно за това, че са ги излагали и не са им платили надника, за да тормозат народа. Обещанието, аз им бях казал, мисля, че сте гледали някои мои предания и на живо, и на клипове, от барикадите на магистралите. Ето аз казах на полицаите, че те ще излъжат и тях. Те просто са лъжци. Както крадат нас, така ще излъжат и тях. Това е стана. Надявам се, те да са го видяли, но тъй като
не можем да очакваме от тях някакви волеви качества. Просто да го вземат в предвид за напред. Когато вярват на нашите тирани, които са и техни тирани, че ще им дадат някакви прилични възнаграждения или някакви надбавки, в крайна сметка те излъгаха и тях. Тоест, безплатно полицията ни смачка, полицията пращаше, пишеше актове за публикации във Фейсбук срещу Бойко Борисов, за участие в конституционно разрешени протести. Мен лично ми бяха заставени няколко акта без никакво основание по време на протестите, което, разбира се, няма как да ме спре. Да продължавам да се боря с господин Бойко Борисов. Но виждате, че за нещастие някакви партийни лидери успяха да се внедрят в средите на организаторите на протестите и те свършиха. Те се разбраха, привикаха ги някъде и се стиснаха ръцете и всичко свърши. Затова, сега, ще ви върна и на един мой казус, който предполагам ви много хора сте запознати с него. Асеновград. Помните миналата година какво стана в Асеновград. Цигани, група исламизирани цигани от ислямската секта на Нурджиите, които проповядват радикалния ислям в Асеновград, както по същия начин, както кадърджи от така наречената секта, ислямска радикална секта на кадърджиите, проповядват радикален ислям в Пазарджик. В Асеновград сектата е Нурджиите, на Нурджиите. И тази ислямска секта нападнаха децата от местния клуб за гребане и те бяха прибити, след като бяха бити на язовира, където са тренирали, бяха нападнати и в болницата, момчета с чупени ръце, където са били приети и циганите са събрали на тумба с лопати, с вили, с брадви, с всичко. И са ги нападнали отново, след което имаше протести в Асеновград, като аз участвах и също бях събрал много хора, които дойдоха в Асеновград. Събрахме се много хора. Около 10 000 човека в Асеновград за такъв град, който има население около 60 000 човека. 10 000 човека на улицата в Асеновград, хич не са малко. Асеновград се намира на 15 км или 10 км от Пловдив. Те са почти залепени. Така че нашите тирани, които не искаха да упражнят закона спрямо техните господаватели, циганите от Асеновград, бяха принудени от събралото си множество и поне да се опитат да изложат хората и да им замажат очите, като същите цигани бяха задържани, и то много малка част от тях. В ареста дълго време, не много дълго време, няколко 4-5 месеца, след което получиха някакви присъди и в момента делото се гледа на втора инстанция срещу циганите от Асеновград. И от април месец, днеска сме декември, среда, края вече близо втората половина на декември, няма още решение. За мен това да се прави единствено, за да не се влезе в сила присъда, да не влезе в сила присъдата или да мине още време, за да може да се отложи проблема и с спомогъществувателството на Български Хелзински комитет, за които знаем, че са дали крупна сума, тези същите да бъдат оправдани на втора инстанция. И това би било доста грозно на фона на хилядните протести в Асеновград, които правихме и които продължиха почти цяло лято. И на фона на прибитите деца от местния клуб за гребане, които към днешна врата дата знам, че получават заплахи от въпросните цигани. А Валери Симеонов, който беше обещал защита на тези деца, юридическа защита, неговата адвокатка дори не си била дигала телефона. Ще ви запозная с подробности в бъдещето интервю с пострадалите лица от клуба за гребане в Асеновград, както и техни родители. Но развитие по суказуса няма, тъй като всичките цигани са на свобода и дори заплашват децата.
Нещо повече. Български хелзийски комитет е издействал да бъде заведено дело срещу българските деца, че едва ли не те били нападнали циганите. Спомняте си на един от тези големи протести в Асеновград, където бях и аз, където се събрахме около 10-15 хиляди човека, беше изключително голямо множество, години наред не бяхме се събирали толкова много хора в Асеновград. Не в Асеновград, въобще в всички градове, но искам да кажа, че проблема не е само на Асеновград, проблема не е само и за този случай, където са били бити гребците в Асеновград. Помним случаите от Катуница, убития ангел от Катуница, помним Раднево, прибитите момчета, помним Банево, помним Добрич, помним Стара Загора, помним Нова Загора, помним Гърмен, помним всичко, помним Орландовци. Ние нищо няма да забравим и нищо няма да простим. Затова този проблем не е нито от днеска, нито може да бъде решен за един ден. Затова сега ще ви разкажа какво се случи тогава на протестите. Мисля, че много хора го знаят, тъй като беше широко отразено и изманипулирано към вас като информация. И спомняте си един оператор на BTV в Асеновград, точно в момента, в който имаше опит да бъде пробита блокадата на полицаите, на кордона на полицаи, да се нахуи в циганската махала, при който опит аз, тъй като протеста беше мирен и профилът на хората, които участваха в този протест, беше главно нормални хора, работници, техните деца, съпруги, жени. Аз не исках да се стига до ескалация на напрежението, което би довело единствено до нараняване на тези невинни граждани, които са дошли просто да изразят гражданската си позиция против двойните стандарти в България. Против беззаконието и против бездействието на цацаратурата, която получава едни солидни суми от Америка за България и от Български хелзински комитет. Затова си и пасува по такива дела. И тъй като профилът на гражданите, които участваха в протеста, аз просто взех позиция да спирам хората, да не се стига, защото имаше една групичка, която наистина искаше да нахуе, бяха се закрили лицата с чували, с шапки, искаха да се стигне до ескалация, което явно не се даваха сметка, че това може да доведе на раняване на деца и на жени, тъй като такъв беше профилът на хората, които участваха там. Разбира се, различните протести са за различни хора, но когато в протестите има така огромен процент на невинни граждани, възрастни, и деца и жени, не би трябвало да се стига и не трябва да се допуска да се стига до такава ескалация. Тогава аз взех позиция да спирам хората, защото нямаше смисъл да се нахува в една циганска махала и протестът да бъде обкървавен, да бъдем оплючи после и да бъдем изкарани едва ли не, че сме някакви расисти, престъпници, които искат да се саморазправят и не уважават държавната власт и законите на Република България. Тъй като и тогава, точно в този момент, след като не успя да се стигне до тази така искана ескалация от медиите на момента, точно тогава бяха струпани множество журналисти, оператори. В този момент, точно когато спирах хората да нахуят, не хората, тази радикализираната група в протеста да скачат срещу полицаите и се опитват да пробият кордона. Всъщност тогава, аз докато снимах, аз през цялото време снимах, тъй като, знаете, има страница, в която излъчвам и в момента, имам и други сайтове, в които изнасям истината без никакви манипулации. Тъй като знаех, че протестът ще бъде омаловажен, ще бъде направен опит да бъде дискредитиран по националните медии, тъй като такава е линията им на излъчване. Поради техните собственици, Пеевски, Прокопиев и други подобни водавилни фигури. И в тази връзка, тогава, докато снимах, право без да очаквам, един оператор на BTV, точно до кордона с полицаите, праз и ме удари през ръката, събори ми телефона, щупи ми телефона, дори ме да удари в лицето, в носа, и веднага след това с кризът кордона с полицаите. След това по BTV бяха тиражирани измислени истории, че едва ли не аз съм го нападнал. Някаква снимка на една пукната пъпка има от тук. И какво се случи след това?
тъй като това беше един идеален повод за господин Бойко Борисов да се разправи с врага си, който са, какъвто съм аз, както и Валери Симеонов, който тогава се тиражираше като защитник на българите в Асеновград, но всъщност беше защитник на циганите. Тъй като знаете, че той обеща да бъде изградено районно управление в Асеновград, но всъщност такова районно управление не беше изградено, а така наречената приемна, която представлява една алуминиева бухтка, един контейнер, който работи до 5 часа и не знам какво би направил в една циганска махала, ако стане някаква ескалация, някаква си приемна с някакви писари вътре. Аз направих една проверка няколко месеца след това и тази бухтка не работи. Хванахме Валери Симеонов в лъжа. Така ли? Тогава, след като този въпросния журналист ме удари, счупи ми телефона, изкри се зад полицаите. После се тиражираше версия, че едва ли не аз съм го бил нападнал, бил съм го ударил. Измислени истории, които бяха тиражирани стотици пъти по националните медии под диктовката на господин Бойко Борисов, тъй като за мен медиите и журналисти, които участваха в тази в тази постановка и този театър, са нищо повече от едни инструменти в ръцете на господин Бойко Борисов. Явно веднага след това те са използвали случая, за да могат да спрат протестите, като заплашат по този начин гражданите, които излизат. И да ми дават за пример, тъй като аз съм така популярна личност и тъй като и хората ми знаят, и по този начин ще ми дават и за пример на вижте ги, излъхте на протести, но вижте какво се случи с Петър Незамов. Вие го задържахме. И демек хората да спрат да излизат на протести и да бъдат заплашени по този начин. Сега, както каза един мой приятел, да вържили попа, да им било мирно селото. И така ли, прекарах 2 месеца в ареста с едни бутафорни обвинения, но след около 10 на дена излезе клип от близък каданс, в който от Асеновградската телевизия, който беше крит явно няколко седмици, но в последствие беше изнесен, който се вижда от близък каданс, точно какво се случва, как съм ударен, как ми е счупен телефона, как аз не отвръщам на провокацията и всичко както си е, както аз твърдя. Въпреки всичко, в поръчката беше преизпълнена до край. Аз 2 месеца стоях в ареста, тъй като повече за такова измислено деяние не могат да ме държат. То като цяло е смешно, той не усем, че не е вярно, и смешно като цяло, защото обвинението е за лека телесна повреда. Едва ли не да съм го бил ударил, някаква пупка му се била пукнала. А пък аз, че имам медицинско... и вижте парадокса. След това какво се случва? Аз още на следващия ден, в същия ден вечерта се прибирам в Бургас, без да очаквам въобще, аз нищо не съм направил. Аз съм пострадал, аз трябваше да отида явно да пусна жалбамето и... Няма значение. После, в последствие разбрах, че няма и дори това никакво значение. Важно е кой дава поръчката и на кой се е обадил по телефона. Телефонно право, ако знаете, много юристи използват този термин телефонно право. Всички знаете какво означава това. Тоест, решения се взимат с затворени очи, с запушени уши и с телефона в слушалката. С телефона в ухото. Както и да е. И в последствие бях обвинен, задържан, излезе този запис, всичко се видя, хората го гледаха, стотици хиляди гледани има този клип, както и в България, така и в чужбина, бяха изписани статии в чужбина за така наречената демокрация в България, този тоталитарен режим, как бодигардът на бившия диктатор Тодор Живков реално се разправя със своите врагове в държавата, и въпреки че обществото вече е запознато с манипулацията, то не се интересува от това. Сега аз, като това, аз подадох жалба, беше направена съдебно-медицинска експертиза спрямо мен. Съдебният експерт господин Балтов от УМБАЛ Свети Георги, завеждащ съдебна медицина към УМБАЛ Пловдив в Свети Георги. Той е въпросният човек. Според него травма на носа и отток били, не били дори телесна повреда, ми били болка и страдания. Болка и страдания. Бил ми причинил болка и страдания. На въпросния господин за някаква си пукната пупка, което е сигурно едно нокътче, виждам на същия, за дори един час след моята съдебна експертиза, съдебно-медицинска експертиза, е направена неговата и е установил 1 см прорез или цепнатина
на кожата тук. Което е видно, тъй като обаче те не са съобразили фактите, тъй като сега делото започна. Делото започна, тъй като поръчката ще бъде изпълнена явно до край. Прокурор по делото ми е известният прокурор от Асеновград Илко Сивкин, който е младши лейтенант в Държавна сигурност, шесто главно по политическата диверсия и съгласно разкритите документи от Държавна сигурност, въпросното лице е вербовал 157 агента. Това е прокурора по делото. Дали според вас е обективен? Дали според вас не е и предубеден и заинтересован при положение, че аз съм искал многократно лустрация за такива? Лустрация, затвор и отнемане на имуществото. Особено за тези от често главно. Политическата диверсия, които са издавали хората, че имали роднини в чужбина или слушали Битълс. И затова хората са ходили по Белене, не са можели да се развиват в професионалната си сфера, както и са имали проблеми във всички, не са им можели да излизат в чужбина. И спънки са имали от всякъде, тъй като всичко ми било предначертано като хора, които са неблагонадежни за режима. Точно поради доноси на агенти, които са били вербовани от въпросния прокурор. Илко Сивкин, който е агент на Държавна сигурност. Агент на Държавна сигурност от често главно и има 157 вербовани агенти. Това са най-големите престъпници на комунизма, само да ви кажа. Защото агентите на Държавна сигурност са били повечето хора, които са били притискани от такива офицери, вербовчици и са били принуждавани да стават агенти на Държавна сигурност, точно от такива като този въпросния прокурор Илко Сивкин от районна прокуратура Асеновград, който е офицер в Държавна сигурност. Младши лейтенант има 157 вербовани агенти. От често главно по политическата диверсия. Хората, които са живяли по времето на социализма, знаят кои са често главно по политическата диверсия. Въпросният прокурор по моето дело е агент на Държавна сигурност. Не агент, офицер на Държавна сигурност, вербовчик с 157 вербовани агенти. Според разкритите документи на Държавна сигурност. И така, започва делото в Асеновград. Влизаме на дело и първо на първото съдебно заседание съдът каза, че ще допусне по време на съдебното заседание да се снима. Аз взех един познат от Бургас с камера, за да снима, тъй като знаех, че ще има други медии, които и те ще снимат. И не исках да им позволя да монтират записите и да манипулират хората, тъй като аз да имам оригинал. След като днеска стана ясно, че такива медии няма да има и няма да снимат през цялото време съдебното заседание, съдът се отмени определението и каза, че не може вече да се снима. Което е защо, какво имат да крият съдебните заседания, са публични. Съдиите, прокурорите, както и разследващи органи, в които ще проличи, в чиято работа ще проличи от материалите от досъдебното производство, също са публични органи и подлежат на обществен контрол. Но тъй като това не е изгодно за тях, това не ми беше разрешено. Но не си мислете, че това е всичко. Освен това, започва делото и викат въпросния Петър Джановаров, който ме удари. Го разпитват. Първите му показания в досъдебното производство, веднага след това е казал, че аз съм го... Без никаква причина, той нито ме бил ударил, нито ме бил щупил в телефона. Без никаква причина съм го бил нападнал, фанал съм го с едната врака за врата и с другата съм му ударил един умрук в главата. Обаче, днес какво казва въпросния Петър Джанаваров? С нова версия. Вмече не съм го бил фанал за врата с едната ръка и с другата да съм го ударя в главата, тъй като тогава още на 2 юли 2017 още не е знаел, че ще излезе записа на Асеновградската телевизия и ще се види, че това е абсолютна лъжа. Днеска вече бяха пренагласени показанията му, че с едната ръка съм го бил бутнал в рамото
И с другата, като съм го бил бутнал в рамото, той се бил ударил в камерата и си цепнал бил веждата. Обаче, след това, вече след като камерата вече не снимала, аз съм го бил отшъл и съм го бил ударил още един път в лицето. Това е новата им версия. Поисках от съда, тъй като всеки юрист, който е учил поне малко право, знае, че когато има съществени противоречия между показанията, дадени пред орган на досъдебното производство или пред съдя по време на досъдебното производство и тези данни по време на съдебното следствие, същите се прочитат и приобщават към събраните доказателства, за да могат да бъдат ползвани при съставянето на вътрешното убеждение на съда. Ние трябваше да водим дълги спорове, коя точно дума било, коя точно дума са ми били е била противоречието, дълги спорове, докато накараме съда да прочете, и то не целите показания, ми 2-3 изречения от неговите показания. Сега, тук вече почва да ми светва крушката. И си правите изводи, че аз нищо няма да казвам. Следващия свидетел, Росен Цветков, журналист на BTV. А, въпросният е Петър Джанаваро също. Аз го питам, че подсъдим ли си по дело, по което аз съдя за клевета? Да, подсъдим съм. Следващия, това е първият един свидетел срещу мен. Следващия свидетел срещу мен е Росен Цветков, разследващ журналист към BTV. Същия казва по време на досъдебното производство, казва, че аз без никаква причина, че бил видял, че аз че ми бил съборен телефона, аз съм бил навел и след това без никаква причина съм бил нападнал неговия колега. Днес по време на съдебното следствие каза, че повечето неща не си ги спомня и освен това не бил видял такова нещо, че аз съм бил съборен телефона, просто е така, изведнъж ми било штукнало и съм бил нападнал колегата. Сега, пак, всеки, който е учил право, знае, че когато има съществени противоречия между показанията, дадени по време на досъдебното производство, пред орган на досъдебното производство или пред съдя, както и между и тези, дадени през време на съдебното следствие, същите се преотчитат и преобщават. Както и когато свидетел каже, че не си спомня нещо. Това е задължително според член 281 от Наказателно-процесуалния кодекс, който е императив за всички съдии, прокурори, разследващи органи и всички, които борят със съдебни наказателни процеси и със страни по тях. Сега, какво се случи? Съдът отказа да прочете показанията на Росен Цветков. Тъй като, защото ако бяха прочетени тези показания, единствените двама лъжливи свидетели от 200, които са разпитани, всички казват, че аз съм бил ударен, аз никой не съм удрял, само тези двамата преднамерените, които ги съдя и които те държавата ме съди, нали, ответно заради тях, те ще да излезе, че и двамата лъжат. Един път се каля едно, другия път се каля друго. Но тъй като това вече ще попречи изцяло на съда да постанови осъдителна присъда, защото всички показания, на които може да се позове, ще са такива прочетени по реда на член 281 алинея 4, за които са наказателно-процесуалния кодекс не позволява да бъде постановена осъдителна присъда само на такива показания, те просто не ги прочетоха. Което е абсолютно процесуално нарушение и е на следваща инстанция при един обективен състав. Със сигурност това дело би трябвало да бъде върнато за разглеждане, тъй като сме били лишени от възможността на двуинстанционно производство. Тоест, да бъдат обсъдени всички валидни доказателства на две инстанции поне. Освен и на касационната, където вече е касация. Там вече не се разглежда по същество. И така. Въпросният лъжец, те двамата излъгаха, защото първо казах и въпистам въпрос на следващия Росен Цветков. Господин Росен Цветков, аз съдя ли във вас за клевета? Да, съдите му. След това идва, представете ли си какъв свидетел, колко са смукали пръстите, за да няма за какво да се хванат? Разпитали си всички присъстващи на мястото журналисти, на BTV, на Нова телевизия, всичките явно не искат да участват в тази постановка и не искат да лъжат.
Направиха се, че не са видяли, не са чули, не са видяли как мен са ме ударили, обаче казаха, че не са видяли и аз да удрям никой. Прави им чест, тъй като явно не са им платили достатъчно, защото аз знам, че на Петър Джанаваро са му платили една крупна сума за това лъжливо обвинение. Но въпросните техни колеги не излагаха, т.е. прикрих, казаха, че не си спомнят и не излагаха. И не са го казали дори пред органа до съдебното производство. Тоест, единствените свидетели са тези двамата. Техните колеги не подкрепят техните показания и те казват, че няма такова нещо. Никой не съм бил удрял, никой не съм нападал. Просто не искат явно да участват в тази гнусна история, защото днес работят за Бичви, утре работят за друг, но те винаги ще си останат хора и не искат да участват в тази постановка. И от това са вече всички други свидетели. Следващите свидетели са една журналистка от Бургас, Екатерина Капрова, шефка на местния сайт Бургас Нюс, който аз осъдих на първа инстанция за неправомерно увреждане, за клевети, за обиди. Спомняте си, в началото на годината имаше протест, който беше отразен по всички медии. На всички бургарски журналисти, цялата журналистическа гилдия беше излязла на протест. Срещу кой? Срещу мен. Защото аз съм ги бил осъдил. И тая въпросната Екатерина Капрова, осъдената журналистка, която аз в момента съдя и за клевета, наказателно дело по частен характер в Софийския районен съд, за нейни изказвания по мой адрес, като частно лице вече, не като нейната медия. Въпросната е била привикана, за да давала характеристични данни за мен. Похо, извикайте Корнелия Нинова да ви даде малко характеристични данни за Бойко Борисов, а? Или Ахмед Доган да даде малко за Волен Сидеров или обратното. Ви сериозно ли? Значи въпросната госпожа, аз съдя, съм я осъдил, тя многократно е излизала протести срещу мен, изказвала е личното си пристрастие срещу мен. И те викат ние да дава показания за мои характеристични данни. Какъв съм бил аз като човек? Тази въпросната госпожа беше и днеска извикана като свидетел. Като свидетел. И днеска аз се питам. Госпожо, трети свидетел, който сте срещу мен, въпреки че не сте били там и не сте чули нищо и не сте видяли, обаче ви явно ме познаете и знаете, че съм много лош човек, който има телефон и снима с телефона си, защото това са нейните показания и едва ли не ме обвинява, че когато сме били на дело, аз съм бил снимал. Разбира се, че я снимам, журналист да се оплаква, че го снимат. Малко смешно, при положение, че не всички знаем какви хуни са и как се нахвърлят върху хората. И тя каза, че съм бил снимал и това ми било ме характеризувало като толкова лош човек. Навлизал съм бил в личното пространство да я снимам, докато тя се даваше интервю пред 10 камери. Бил съм извадил телефона и съм бил снимал. Разбира се, че ги снимам. Ще продължавам да ги снимам. Въобще не ме интересува нито Бойко Борисов, нито подлогите му, нито инструментите му. Ще продължавам и ще продължавам и ще продължавам. Разбрахте ли? Още съм жив. Да бяхте ме убили това лято, не успяхте. И така. С тази въпросната свидетелка я питам. Госпожо, вас съдя ли ва за клевета? Имаме ли дело? Според вас, ви заинтересован свидетел ли сте да дадете обективни показания по това дело? При положение, че аз вас съдя, аз вас осъдих, съдя в момента пак за клевета, за да ме клевети, беше принудила, беше излагала нотариуската Златина Коешинова, на помощничка на Даниела Маркова в Бургас от нотариалната и кантора, да издаде документ, неистински документ с невярно съдържание, констативен протокол, нотариално заверен констативен протокол. И въз основа на това нещо аз бях завел множество жалби до министра на правосъдието, до нотариалната камара, до прокуратурата за извършено престъпление, за извършено документно престъпление. И тогава, заради това, вече не могат да се издават констативни протоколи въз основа само на изявление на лица, на частни лица, точно поради тази причина, защото въпросната Екатерина Капрова се опита да извади, да изложи една нотариуска Златина Коишинова,
която да издаде неистински документ с невярно съдържание, констативен протокол, който да удостовери наличието на неверни обстоятелства в констативния протокол. И след като след заведени мои сигнали, както и на още една госпожа в паралелен случай, с паралелен случай, вече не могат да бъдат издавани констативни протоколи в Бургас, само по изнамерение на частни деца. И я питам, госпожо Нивеля, срамно, след като благодарение на вас бургазлии вече няма да могат да издават констативни протоколи, вие тук да идвате и да давате характеристични данни за мен, при положение, че аз ви разкрих, аз ви сигнализирах за вас, вие бяхте дадени на прокуратурата от мен, аз ви съдя в момента, осъдих в медията ви, и вие идвате тук да давате характеристични данни за мен, какъв лош човек с телефон, който снима сам. Което е абсолютно смешно. Но както и да. След това влизат останалите свидетели. Останалите свидетели са две момчета от местния рокерски клуб, които всичко си казаха, че какво е се случило, че съм бил ударен, че нито съм удрял, нито съм плюл, нито съм псувал никой. И че всичко е една манипулация, че съм участвал в протеста, но в мирен вариант и съм способствал дори за изолиране на провокатори в самия протест. Сега, какво се случи? Господин прокурора Илко Сивкин, който, както преди малко ви обясних, е агент на Държавна сигурност, не агент, офицер на Държавна сигурност, шесто главно по политическа диверсия и според разкритите документи има 157 вербовани агенти, доносници. Това са от най-лошите. Тези хора бяха посадени от новата власт, която всъщност не е нова, защото ние знаем, че старите комунисти, т.е. аз вече спирам да употребявам думата комунисти, защото да, има много другари, които мислят правилно и които ще застанат зад България. Ще ги наричам вече номенклатура, защото трябва да различаваме обикновените хора с определени идеологии и определени разбирания, които вътрешно са добри, честни и морални хора с техния си разбирания, от тези, които са готови да трепят, да убиват. И всъщност са били част от онзи престъпен режим, така наречената номенклатура. И така, въпросният господин е Илко Сивкин и изтърва нервите си. Почервеня му главата на няколко пъти, но това мен не ме притеснява, тъй като аз знам, че въпросният господин е доста известен в Асеновград с буйния си нрав, с буйното си поведение, с деяния, които е извършвал в самия град. Хората не го харесват, не го приемат, а пък и поведението му не съответства и за заеманата му позиция. Все пак той е магистрат и би следвало да води един скромен и нормален живот, който да е пример за останалите, след като той решава и съдби. Но което ми най-много ме разтревожи е това, че надявам се да не е истина. Надявам се, все пак се надявам да не е истина, но имам чувството, че съдът също беше доста неприятно му стана от днешното развитие по делото. Доста неприятно, което е неправилно, защото един съд би трябвало да приема всичко обективно и само да приема, да води делото си и да излиза с крайни актове, които да са справедливи, обективни и въз основа на доказателствата. Днес многократно сме правили искания за предявяване на записите. Поискахме и записа, който е направен от камерата на въпросния господин пострадал оператор на BTV и който запис не е приложен към делото, никога не е бил прилаган по делото. И днеска поискахме от съда това нещо да бъде направено, след като знаем, че има такъв запис, че свидетелят казва, че е снимал по време на случката, но този запис не е приложен. Защо? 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 След като е учил в полицията и подал жалба, не е приложил записа. И ние поискахме да бъде приложен. Съдът каза, о, ма той бил вътре. Не, не е вътре, господин съдя. Аз много добре знам какво е вътре и този запис не е вътре. Искаме го в суров вид и не искаме да ни прилагате монтажи. Монтажите нямат никаква процесуална стойност, тъй като това всеки може да нагласи един запис, както си поиска. И аз мога да направя така, че си едно прокурор ма удря. Нали? Като с множество кадри.
Това е, не че го мога да го направя, но предполагам, че е възможно. И всеки, и техници са ми казали, че е възможно. Аз нямам такива способности, разбира се. И така. След като поискахме това, поискахме на свидетелите, които лъжат, тези на BTV репортерите, да бъдат просто предявени записите, за да могат, след като ни разказват за някаква случка, да дойдат да ни я покажат. След като имаме записи на цялата ситуация, вижда се от близък каданс, има множество камери, които са заснели самата случка, еми да дойдат и да кажат: това видяхме, ето, на, вижте, ето тук, това е ТОС, е тук, там. И да ни покажат общо взето, да им проверим показания. Съдът отказа. Съдът отказа. И каза, че щели сме да правим огледи. Не, ние не искаме оглед да бъдем правим. Искаме да предявим записите на свидетелите и да ги разпитаме по записите. Същото процесуално действие е допустимо, необходимо и напълно по обективен начин ще покаже дали показанията им са лъжливи или достоверни. Ако някой иска тези показания да бъдат достоверни, като чиста монета, без да бъдат проверяни, аз не мисля, че този съд тогава има смисъл. По-хубаво да си ми читат присъдата, без да има съд. Тъй като, ако явно, ако това нещо е решено предварително. Аз не желая да оглеждам записи, след като аз съм ги оглеждал. Нито имам желание съда или прокурор да ги оглежда, след като аз на тях не вярвам да бъдат обективни. Искам аз да им предявя на свидетелите записите и те да ми покажат това, което твърдят, че се случва ето тук. Тъй като имаме запис, който всички сте гледали, който аз съм излъчвал многократно, и ще продължавам да го излъчвам от Асеновградската телевизия, от близък каданс, как всичко се вижда. Нещо, за което аз прекарах 2 месеца в ареста през лятото на 2017 година. Взеха ми цяло лято на младата ми, на 32-та ми годишна. Моето дете няколко месеца беше без мен. Изтървах третия рожден ден на детето ми. Следователно искам това дело да бъде изяснено, а не да ми се извиняват с някакви бутафорни извинения, след като аз съм завършил право. Искам да им го кажа. Аз това право не съм приписвал. Учих. Наистина, повярвайте ми, учих. Господа, съдии, прокурори и така нататък. Няма как на мен да ми обяснявате какво е било написано в закона и как би трябвало да се приложи. Аз закона го знам перфектно. От вас искам просто да го приложите. Не искам да влияе върху вътрешното ви убеждение. Но вие сте длъжни да съберете всички относими и допустими доказателства. А не да отказвате искания за обективно изследване на доказателствените средства. Защото точно такива липсата на справедливост, освен бедността, липсата на справедливост е основната причина за бягането на младите от България и нежеланието им да се завърнат в тази държава. Аз не искам да излиза, че едва ли не се давам за пример като хора, като човек, като тези млади, които едва ли не щяли да избягат. Не, аз всички знаете, че нямам намерение да избягам от тази държава. Мен ме стреляха, лежах в арести, лежах по домашни арести, бях оплюван по медиите. Моята борба ще продължа. Аз смятам, че имам мисия и ще продължа до край, докато. Защото дори и да падна в тази битка, за мен е важно, че една птичка пролет не прави, но един петел цяло се обуди. И това нещо хората трябва да го знаят. Точно затова и те ме мразят толкова много, защото се опитвам да съборя хората. Сега, аз желая, никога няма да избягам от държавата, ще продължавам да се боря. Просто давам за пример, че такива безпринципни са решения, за такива безпринципни прокурори, беззакония, липса на справедливост, те са причината да бъде изгонена интелигенцията от България. Те са причината заедно с бедността, но бедността пък е вследствие на това. Защото ако имаше справедливост в България, нямаше да има такава корупция. А ако нямаше такава корупция, щеше да се развива икономиката по по-нормален начин. А когато се развива икономиката по по-нормален начин, щеше да се регистрират печалби, а тези компании ще да плащат им високи данъци. Ако няма корупция, тези данъци няма да влизат в джобовете на крадците, а ще бъдат ползвани по предназначение. И когато бъдат ползвани по предназначение, когато се строи един път, няма да се крадат 80% и 20% да се маже като асфалта, като на филия, като лютеница на филия, ами ще да бъдат използвани
Максимално 100% от парите, които са отпускани, ще да има контрол. И тогава държавата ще да върви нагоре. Точно липсата на справедливост, липсата на законност е причината за състоянието на държавата. Но тук проблема вече е по-голям. Не можем, нали, да виним съдиите и прокурорите за състоянието на състоянието със справедливостта. Тъй като те са едни просто обикновени хора, които са поставени на местата им. Ние трябва да променим цялата система. Системата е свързана с това, начин на назначаването на тези лица, разбиването на субординацията в прокуратурата, разбиването на лобитата в съдебната система, защото знаете, че тази система е прогнила от всякъде. Дори в един единствен момент, ако допуснете, че тя е направила някакво правилно решение, вие ще се окажете излъгани след това, защото ще разберете, че това е бил просто част от една дълга комбинация, която в крайна сметка е във ваш ущърб. Затова борбата ще продължава. Надявам се, разбрахте. Утре продължава делото в 9.30 сутринта с продължаване с разпити на свидетели. Надявам се съдът да е обективен и да събере всички доказателства, а не да отказва законни искания, направени под наказателен процесуалния кодекс. И не желаем да извършваме оглед на записите. Искаме да предявим записите на свидетелите и те да ни обяснят тези лъжи, където ги тиражират, да ни ги покажат на камерата, тъй като има запис, от който се вижда отблизък каданс, какво се случва. Можем да го спираме, можем да го връщаме назад, можем на slow motion да го пускаме. Има си начин. Но ние трябва да проверим тези лъжливи показания. Някой явно не иска това нещо да се случи. Защо? И сега ще ви разкажа. Аз, след като този въпрос не е господин, след като аз бях задържан 2 месеца в ареста, бях заради него, аз бях подадох на същия ден, в който ме задържах и разбрах, че той ме клевети, подадох жалба срещу него за това, че той всъщност ме удари и ми щупи телефона. Днес, година и половина след като съм подал жалба, има досъдебно производство срещу неизвестен извършител. Срещу неизвестен извършител. А аз имам медицинско за контузия на носа и сенина. Аз всъщност, да не си помислите, че съм се бил с някой. Просто това, този, не знам аз как да го нарека, той е някаква шпинга. Просто слаботелесно момче, което според мен има такива женски наклонности. Просто си ме удари и избяга зад полицаите тогава. Той се и ме наклеветиха после, че съм го бил ударил аз. И така ли, една година и половина след това, след многократни разпити на десетки свидетели, твърдящи едно и също нещо, той не е привлечен дори като обвиняем. Не е допривлечен дори като обвиняем. Аз заведох и дело срещу заклевета срещу него. Срещу него, срещу оператора на BTV Росен Цветков и срещу Антон Хикимян, който е водещ на тази сутрин в BTV. Въпросните лица разказваха, че аз съм бил ударил техния колега в Асеновград, че съм искал да пробия кордона с полицаите, че съм водил шествието и съм им казвал напред към махалата, а пък всъщност на записите и според свидетели всичко се вижда, че аз всъщност спирам хората да не скача срещу полицаите, защото няма смисъл да се нахува в махалата, особено когато в протеста профила на хората е главно работници, възрастни хора, деца и жени. Това бяха излязли просто гражданите на Асеновград, както и други от други градове, които също техният профил беше такъв на нормални граждани, а не бойни машини. Така че, аз заведох това дело за клевета, което се води в Софийския районен съд, февруари месец продължа. Аз заведох дело за някакво престъпление срещу тях, но не знаем защо съдът в Софийския районен съд е повдигнал обвинение, като с разпореждане и ги е предал на съд само за клевета. Аз ги съдя за обида, за клевета и за изнасяне на архив на МВР. И разгласяване на служебни тайни. За 4 престъпления, как не знае, но как, в разпореждането на съда е описано само едно престъпление. Разбира се, това е основание за отмяна на присъдата на втора инстанция и гледане на делото за втори път на първа инстанция, но според мен това може би е умишлено, тъй като тези дела имат ниска къса давност и размотаването нагоре-надолу по инстанциите би довело до
погасяването на престъпленията, извършени от служителите на BTV Атон Хекимян за Росен Светков и Петър Джанаваров, като клевети, обиди срещу мен, изнасяне на архив на МВР, както и разгласяване на служебни тайни. Това разнасяне нагоре-надолу може да доведе до погасяване. Но в крайна сметка ще си ги съдя. Ще си ги съдя и ще продължавам да ги съдя, тъй като може наказателното производство да бъде погасено по давност. Но гражданските искове са момента за прекъсването на давността не се гледа влизане в сила на решението, а се гледа времето на подаването на иска. Така че там вече по граждански дела може да се размотава колкото си искат години по инстанциите, с единственото, което ще ми платят по-голяма лихва това. Тъй като давността няма да им помогне тогава. Но при наказателните производства е различно. Там вече давността се гледа вече влизане в сила на присъда. Така, и това е. Ще ви информирам за делото, ще ви споделям протоколите, ще ви ги чета, за да се смеем заедно. И за да видите в каква държава живеем и какво се случва с всеки, който се опитва да се дръзне да скочи срещу властта. Но аз искам да ви кажа едно нещо. Аз не искам да ви бъда пример за човек, който го мачкат и вие като гледате мен както се опитват да ме мачкат и вие да се сплашите и да не правите нищо. Точно обратното. Целя да виждате, че въпреки, че ме мачкат, вие трябва да продължавате да ритате и да се борите. Защото ние не го правим за нас, ние го правим за нашите деца. Нашата вече отишла. Нашите родители нищо не са направили по въпроса, затова и ние бяхме изгубеното поколение. Затова ние трябва да направим нещо, за да могат нашите деца да не са следващото изгубено поколение, и да имат едно щастливо бъдеще. Както и най-важното нещо. Да се върнем интелигенцията. Да се върнем младите интелигентни хора, защото българският народ без интелигенция, без младите, които са в чужбина, българите в чужбина, тесни специалисти, които работят за чужди компании и добавят стойност в чужди държави, без тях народът ни е като човек без глава, като обезглавен, единствено може да пърха с ръце и с крака, но не може да взима правилни решения. И затова, приятели, продължавам да ви информирам, утре делото продължава с разпит на свидетели. Единствено, както ви казах, всички свидетели бяха разпитани без всички свидетели на обвинението бяха разпитани. Те са единствено двамата лъжци, които съдя, Петър Джанаваров и Росен Цветков. Само те излагаха, че е имало нещо такова, че съм бил нападнал Петър Джанаваров. И всъщност си самопротиворечаха, вътрешни противоречия между техните показания, дадени преди година и половина и сега. Въпреки това, съдът не прочете показанията на Росен Цветков, за което на мен ми светва крушката. Да живее България! Борбата продължава утре. Делото продължава в Асеновград. Ще бъда с вас. Надявам се и вие да бъдете с мен. И няма да дадем назад. Никой няма да ме оплаши. Аз ви обещавам, ме стреляха. Иска да ме убият. Аз съм баща. Имам семейство. Имам какво да губя. Не съм някакъв несретник. Но искам да бъда пример за това, че никой не може да спре човек в борбата за справедливостта. И накрая доброто побеждава. Защото аз сега ще ви кажа нещо. Когато пътувах при няколко дена на магистралата, изпрях и на един паркинг спря един тираджия, слезе от камиона си, извади едно килимче и започна да се моли. И тогава, знаете ли какво си казах? Ето затова тези може да ни победят. Защото те вярват в нещо. Не съм лица, не ме разбирайте погрешно и да кажете, че едва ли не аз съм някакъв фанатик и ви казвам да почнете да вярвате в Бог, в Исус Христос, в Дева Мария или такива неща. Или да четете Библията по цял ден, или да се молите. Напротив, просто трябва да вярвате в нещо. Това ни обединява, това ни прави силни. Вярвайте в доброто. В каквото искате, вярвайте. Ако щете и в злото, вярвайте. Но вярвайте в нещо. Това нещо ви обединява. Трябва да вярвате в нещо.
Нека вярата ви в доброто да ви обединя. Не искам да бъдем фанатици и да се правят неправилни неща в името на религии и утопии, но ние трябва да вярваме в нещо. Аз не вярвам в висши сили, но вярвам във вярата. За мен вярата е най-важна. Вярата ни прави силни, вярата ни убеждя. Довиждане, приятели, ще се видим скоро.